спанака, може и на проматката. Спанак и такова. Или пък лапаня киселец. Ами напиши на един лист какво искаш и ще ми даде тако. Знаеш какво четох тука? Какво че? Певски с Борисов откраднали BTV-то и го изпрали и сега ще правят дронове. С мафията Алианс. Ами да правят се върви при тях. Не, аз викам да не да са те повикали да им ставаш счетоводителка. А? Да ти дадат те пари. Да ти дадат те пари. Не, аз с тези мутри не искам да имам нищо общо. Ами тогава защо ще е глупо? Айде. Чакай, мастринки. Като дойде реч за крадливото и отрочи, не може и изкара вибратора от устата.